И Коста хора, аз съм Виктор и днеска ще снимаме един епизод с Драго на Чепи Бъни чалендж. И тук вътре има някъде около 16 Чепи Бънита. Нали толкова бях? Да, 16. Ако искате моя канал, просто Драгомир Борисов. Ако... Да, и... Аз се казвам Драгомир. Моят канал е Драгомир Борисов. А неговият да си го кажа. Моя канал е Виктор Пенчев и да започваме, ако искаш. Ето е и моята чаша. Чиния, бе. Чаша, купа чиния. И айде да започваме. Камък, ножица, хартия ли? Моето спря. Защо? Стана един проблем, след малко ще дойдем. Ето си. Не. Оправихме проблема. Говоря на бибията. И да. Айде, камък, ножица, хартия, ти ще го сложа. Камък, ножица, хартия, кучева, пътеники, раз, два, три. Играта започни! Айде. Аз съм първи. Така. Чепи Бъни. Чай за бракан. Така ще го слагаш така. Чепи Бъни. Чепи Бъни. Струва. Драго отида за малко вода и сега ще дойдем. Чепи Бъни. Бах. Там е шеп, нали? А? Там е шеп. Какво ще не вижда? Чашата ти тук. Къде остави? Аз чаша нямам. Но ти дадох. Така ти дадох. Там бях оставил. Къде я остави? Кощо? Снимай се по-тъм. Къде сложих чашата аз? Прибрал се някъде, сега ще улиш на всякъде. Стига такова. Малък проблем става така с Драго. Малко ще почакати. Чепи Бъни. Пак го казвам. И аз. Чепи Бъни. Ти имаш едно бомбонче, аз имам две. Той ли? Чай да махна да ме разлия, защото не подразлях цялата пенсия върху дистанция. Майко мила. Чепи Бъни. Чепи Бъни. Чепи Бъни. Чепи Бъни. Няма значение кое. Няма да стигнат според мен, ама... Трябва да вземем два пакета. Чепи Бъни. Чепи Бъни. Влезе вътре, майката. Чепи Бъни. Чепи Бъни. Чепи Бъни. Чепи Бъни. Ето вижте колко е кочен. Моето е 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. О, той победи. 9! Миналия път аз победих, сега този път аз. Но не ни стигнаха Чепи Бънитата. Да, иначе аз още можех да побера, обаче... И аз още 2-3. Ау! Да. Беше хубаво, да.
Може да има още такива чаленджи, обаче подобни. Абе, вчера гледах беше... Казват въпроси и ако отговорят грешно правилно, викат Чепи Бъни. В смисъл с такива чудеса вътре ли? Искам да кажа, единият задава въпрос, те си напъхват Чепи Бънито. Ето е опаковката, даже малко бяха, 16. Така да пред камерите. Така. Даже утре, Драго, искаш ли да направим обаче с 2 пакета или друго да направим? С въпроси, ако искаш. Става. Може да снимаме днеска с Драго клипове на Майнкрафт, ако намерим приложение за снимане, нали? И... Мога би занима, ама... И да, хора, аз бях Виктор Пенчев, той беше Драго. Какво? Че си ги изяди, бе? Да, какво да ги правя? Да ги фърлям. На Драгомир Борисов и ще има още чаленджи и... Как ще успя? И ако имаме, нали, това, ако намерим приложение за снимане на телефона, ще играем Майнкрафт и да. И абонирайте се за нас и харесайте клиповете. Надявам се да сме се видяли всичките, защото снимаме на 2 телефона. Да. И така. Излядох ги! Аз моите сега ще си ги изям, обаче. Нали, ох. На мен вече ме заболява стомаха от тях. Като ризите. Не знам кой няма да заболи стомаха, ама... Окей, хора, аре, чао и... Ще му дам линка долу в описанието. Да, и аз ще дам на Драго линка в описанието. Към неговия. В описанието. И чао!